Искаш да намериш геймърски слушалки на супер цена? Казва, че любопитството приспало котката, но ние сме смели. Представям ти Creative SX-FI-R Gamer слушалките, които си взех от Restock.bg. Продуктът е разопакован, затова успях да го намеря на такава добра цена. Слушалките обаче и кутията, с която идват, както виждаш, са непокътнати и работят напълно изправно. Можеш безпроблемно да ги включиш към устройство по избор чрез USB или Bluetooth. Това определено е изборът за сериозни геймъри като мен. Технологията Gamer Chat е невероятно удобна и дори предоставя възможност за разговор на платформи, които принципно не предлагат това. SXFI Battle пък предлага безупречно звуково локализиране на врага за FPC хората. Звукът е остър и кристално чист с аудио детайли, които рядко чувам от подобна аудиосистема. Тези слушалки са нещо, което приятелят ми иска от много време и мисля, че знам перфектния подарък за рождения му ден.